Пиесата е стълб на Гилерме Фигерейдо, е популярна по целия свят. Режисурата е дело на Гала Бучуков, който е директор на драматичния театър в Кърджали. Сценограф е Николай Нинов, а художник-изпълнител Богдан Гешев. Ксан, целували косите ти, Клея. Аз се възхищавам на твоят съпруг. Ти би била щастлива, ако той ме напусне. Ако ти даде свобода и се ожени за теб. Не, Клея, не говори така. Ксан те обича. Да, той винаги ти носи подаръци. В ролята на философа Ксан се превъплащава Красимир Рангелов, а неговата съпруга Клея е изиграна от Ана Дамянова. Ролята на тяхната прислужница Мелита е поверена на Фиданка Рангелова. Николай Янев може да бъде видян в ключовата роля на Агностос. В най-важната и главна роля, тази на Езоп, пък влиза Кирил Кирилов. Донесох ти най-интересния и най-любопитния подарък от всички подаръци, които съм ти правил досега. Остави го на масата. Не мога. Той е твърде голям. Какво е това? Подарък. Това роб ли е? Да, роб е. Казва се Езоп. И е най-хитрият роб в цяла Гърция. Ксан, това е оскърбление. Как си посмя да го купиш? Не съм го купил, подариха ми го. Успяхте да възстановите постановката Езоп. Какви усилия костваше това? Честно казано, не много големи усилия, тъй като повечето колеги, които участват, са я играли вече около 10 пъти. Аз и Ивайло Петков сме нови попълнения. Така, те, деца вика, раздадоха се със сърце и душа да ни помогнат да влезем в спектакъла. Мисля, че добре се получи новата версия, освежената версия с наше участие. Започваме сега на 22-ри, имаме представление в Грамада, след това ще посетим Кула, Брегово и Ново село. Всичките представления ще бъдат с вход свободен, така че вашите зрители, които са в тези населени места, каним ги да дойдат да видят спектакъла с нови актьори, с нови попълнения. Ще бъде съвсем различен от предния път, дори да са го гледали. Нека да дойдат пак. Ролята на Езоп е дълбока, философска. Тя позволява да разгърнеш актьорския си потенциал, споделя Кирил Кирилов. А в пиесата умело се преплитат темите за свободата, за демагогията, за любовта. Аз съм облечен целия в злато и пурпур, а в твоите пера няма нищо красиво. Тогава Щъркелът отговорил: в полета си аз достигам до небето и пея на звездите, а ти ходиш само по калната земя. А? Какво ще кажеш? Той е мой колега, философ. Моля те, не ме наричай философ. Нека уважаваме думите. Аз съм само разказвач на басни. Ксан, той те получава. Развличаме. Основното послание, което така аз успявам да доловя, е за избора и за цената на избора. Какви избори правим и докъде ни довеждат те? За свободата, за любовта, кое е по-силно? Стремежа към свобода, стремежа за любовта или, както в постановката се казва, какво би правил с любовта без свобода, а пък отговорът е: ти какво би правил със свободата без любов, нали? Така че има много житейски дилеми. Накрая, разбира се, Езоп в мое лице взема решение, което е много крайно, много трагично, но нека да не разкриваме всичко, който не е гледал да дойде да види как всъщност свършва постановката и какъв избор прави Езоп, който е много тежък за него. И така, през процеса на развитие по време на представлението, това си проличава на няколко места. Образът на етиопеца е поверена на едно от новите попълнения в актьорската трупа на Видинския драматичен театър, Ивайло Петков. Не, моля те, господарю, не! Телесните наказания са твърде! Телесните наказания са твърде унизителни за душата! На 22 ноември постановката Езоп ще бъде изиграна пред жителите на град Грамада. На 27 ноември тя ще бъде представена в Кула, на 28 в Брегово, а на 29 ноември в Ново село. Входът е свободен. Пиесата се реализира в изпълнение на проект «Развитие на публики», финансиран от Национален фонд «Култура» по програма за възстановяване и развитие на държавни, регионални и общински културни институти.